Правя се, че работя. И между другото се опитвам да сглобя една балонена стена. Тук малко се позаигра и потанцувах. Но сега е време вече за купон по случай рождения ден на Виктория. Тя става на 6 години. Това не е просто цифра, това е официалното начало на първокласната ера. А за такъв специален повод не ти трябва обикновена украса, трябва ти балонена крепост. А това, което виждате, не е просто цвят розово. Имаме прашна роза, цвят на срамежлива праскова, аристократично бяло и злато, защото сме богати поне на въображение. А вижте и балоните. Всеки един е напомпан с 100% чист ентусиазъм и малко от нервните клетки на родителите. Ако искате и вашето дете да се чувства необикновено щастливо, а вие да сте най-готиният родител в радиус от 500 км, балонената стена е правилният избор.